Здравейте хора! Здравейте хора! Днес ще ви покажем нашите желета, които са ни от опити. Има получени, има и не получени. Съжалявам, че не се виждат лицата, но сега не е важно това. Важно е да видите желетата. А сега ето ги тя. Прибери си го това. Нашето първо желе... Всъщност, това желе аз съм го направила. Ето го. Много е яко. То се направи много лесно. Другото ни желе е... Това е нашето второ желе, което е малко течно. Ето го. То също се получи, но има много течност. Както виждате, по-гнусно е. И... да, общо взето това. Сега третото ни желе, което гордо се получи. Това е нашето желе, наречено омалет. Цялото тече. Това е гнусно. Много гнусно. И последното желе, но не предпоследното. И предпоследното желе не се получи, стана само смес, но има много брокат и е красиво. Ако виждате, ето това тъмното отдолу е брокат. Да, но... не знам дали си личим. И последното за нашето клипче. Значи, това е ужасно желе. Дори не е желе. Всъщност това е желе. Всъщност, ето, виждате сега, обаче ужасно ето. Трябва да се разделим, защото няма чак толкова много време. Чао! Чао!